Здравейте, фенове на YouTube, аз съм Soccer Jim и днес ще ви покажа как да си направите Call of Duty 2003 мултиплеер. Значи първо влизате в вашия браузър и влизате в сайта Zamunda.net. Ето я, за вашата Zamunda. Така и тук пишете ето я, Call of Duty 2003 и я теглите. Ето я играта като готова. Искате и я инсталирате. Изпълни. English. Next. И install. И тук чакате да се инсталира. Това беше всичко от мен. Аз съм Soccer Jim. Поздрави! Чао!